Много съм щастлив на тази дата. Днес оженихме си свате децата. Поканихме на сватбата и родата. Поздравяваме кумът и кумата. Много съм щастлив на тази... Добре. Айде, готови сме, ние да почнем. Саша, подай бележка, ще пресече. Кума преди храна. Кумата, заповядайте. А Димана, къде ще си? Виж? Дай съм, къде? Това трябва да е. Това е кмета на Дупница. Ние сме готови. Уважаеми кумове, скъпи гости, днешният ден е празник за нас. Община Дупница, Стоян Арсо Василев и Аделина Асенова Борисова ще заявили своето желание да посветят граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде изключен на законно основание. Уважаеми гости, уважаеми кумове, уважаема госпожо Борисова. Пред мен са документите, които сте представили, прегледайте ги и държа удостоверението за сключен граждански брак, което ще ви предоставя. Но, преди да ви го дам, след като е написано на хартия, искам да чуя Стоян Арсов Василев. Съгласен ли сте да сключите граждански брак с Аделина Асенова Борисова? По-високо. Да. Нещо. Трахте да чуете. Няма да чуете. Да. Добре. Аделина Асенова Борисова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Стоян Арсов Василев? Да. Виж колко смело. Виж ли? Аз съм мечтал. Размишлява. До сега, ако не си мислил... Вашето последно питане, че мисли? Нещо е притеснен. Честно, кажете и женската страна по-силна. По-силна, наистина е така. Ами нямаме някоя друга връзка. Да питам сега, докато още... Да, в момента се питам. Единствената ли? Защото жените са по-верни от мъжете. Това е целта. Това е целта? Да. Добре. Тя ще ви попитаме и свидетелите. Свидетелите. Да. Кума. Дали е уверен, да. Виждате ли, че ще удържат нещо? Да. Те са си все заедно. Все са си заедно. Те са си заедно. Добре. Той е воля, никой не е никого казва. Добре. За винаги са заедно. Жената нещо притеснено. Ти не го казваш суверно, не? Питайте Диман, тя да че каже. Диманче, обичат ли се двама? Обичат ли се? Аделинка и Стоян, обичат ли? Да. Това е подписано. Имайки предвид вашето устно съгласие, вие, младоженците и вашите свидетели, следва да положите подписа си в акта за сключен граждански брак. Първо дамата ще помолиме. Само стои така малко. Чакай пак тишина. Готово.
Те така сега, стой. Готово. Браво! Sve така само. Една секунда. Готово. Още една. Но тук виж. Готово. Те така. Една секунда само. Още една. Айде. Браво! Само на тук малко така. Айде, готово. Вече си ми кума, да си ми баба. Браво! Сега кмете една секунда само. Готово. Открихте излъчва от настоящото вино и на всяка годишна на отдел изпомните за мъжа, който подвежда ръка един към друг и теглите геловски път. Но тук вижте само. Една секунда, хоп. Айде на здраве! Браво! На младоженците! Сега куме и комата ще отпият от виното и ще кажете кой е то на вкус. Надявайте и до дъно. Само на тук вижте, само една снимка ви направя. Всичките. Айде, Стояне. Айде сега. Айде са натам. Айде на здраве. Вижте тук. На тук вижте само. Готови сте. Прекрасно, нали? Прекрасно. Браво! Ево! Горчиво ли има? Горчиво е, и аз видим, че е горчиво. Виното е горчиво. Горчиво. Пие и затова да те Не. Той е горчиво, каза. Горчиво е. Каза и това е тайна. Горчиво! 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 Аз само... ще се продължава да се целува. А, така? Една целувка може да снимам. Да може да снимам една целувка. Айде, Станчо. Вижте тук. Една целувка. Готови сте? Линията на пръстена няма. Чекайте малко. Както не бива да има край, това ще стомеш. Сега ще ви помоля да се измените пръстите. Че ти сложи на дома и на теб. Само вижте малко на тук, Станчо, да видим. Стой така. Вижте тук, де. Стояне. Готово. Айде. Стой така. Готово. Вземаш телефона, не мога да пласкам. И с двата прави така. Двата предаваха враг, така и с двата чувам. Днес, 14 февруари 2024 година, съгласно закона, обичая и от името на кмет на община Дупница, тържествено обявявам гражданския брак на Стоян Арсов Василев и Аделина Асенова Василева за сключен. Браво! Значи ще официално според законите на Република България мъж и жена. Искам да ви кажа в този тържествен момент, че моето идване тук на днешния ден не е случайно.
И аз го поисках това. Колежката е нова твърди. За мен няма значение кой, какъв е, като социално положение, дали има много пари, дали има малко пари, дали не му стигат. И приветствам, че това, след като сте решили официално да се разпишете, нали така се казва, е осъзнато. Искам да ви кажа нещо много важно. Обичайте се вие един друг. Не, Диманка. Не слушайте какво ще каже на младоженеца майката или на булката майката или бащата. Между вас двамата трябва да има истински съюз, искрен, осъзнат, но между вас двамата. Може да приемете съвети от всеки. От всеки. Но вие двамата, ако не се разбирате помежду си, или пък не дай Боже, вие двамата да се предадете взаимно, или един от вас, този брак ще бъде разрушен. Слушайте всеки, но решението да си го вземете вие. Към Стояне, не забравяй, че мъжа строи къщата, а жената прави дома. Има разлика между къща и дом. Ти може да имаш най-хубавата къща. На 3, на 5, на 10, на 20 етажа. Няма ли обаче домакиня, която прави дома, тази къща е празна. Жената е за това жена, за да роди деца и да се даде семейство, което обаче да бъде семейство здраво и сплотено. Възпитанието на вашите деца си ваша отговорност тук на това. Сключвайки граждански брак пред държавата, защото ние в момента представляваме държавата, нашите тук стои знамето на Република България. Вие пред закона вече сте мъж и жена. Църковният брак е нещо различно от гражданското. От тук нататък ще имате моята помощ, моите телефони са видни, явно. Имате ли нужда от мен за каквото и да било? Говорим за улица, за там, където живеете, не знам ти какво работиш, строителство, мога да помагам и там. Ако имаш момчета, които строят и се от града, от махалата, можем да дадем работа и то съвсем законово, без да криеме нищо. За да помогнем на моята семейство. Булката, освен че е красива, трябва да се грижи за нея. Ма малко злато има по нея. Ма малко злато има. И трябва злато. Не ли трябва злато? Това иска да чуя златото на нея и сърцето. Защото колко и злато да й дадеш, няма ли добро сърце? Да. Еми да ви поздравя и аз официално вече, ви видяви. Радвам се. Честито на младите. Да ви здрави. Диманка горе при мен да направим една снимка. Искам да седнеш на кметския стол, там да те снимам. Да, Диманка, долу горе. Айде всичките заедно. Тогава в кабинета. Айде, на съпругата като ценител на семейните реликви. А личните документи ще предам на съпруга с едно пожелание да бъде опора в живота на тази жена, която ще предостави живота си в твоите ръце. Честито. Заповядай. Честито на Виж само тук са Стояне. и честито на колата. Да. Приключих. За сега. Добре, кани ви горе, тогава се качим. Това е Аделино, това е, нали?